И така, това ден продължава, уважаеми зрители. Няколко теми ще захванем сега от геополитиката. Операция на Израел на Западния бряг с невиждан мащаб от 20 години насам. Битката за Белия дом. Там също ще надникнем какво се случва, защото пък Доналд Тръмп получи първо обвинение като кандидат-президент. И заради всичко това поканихме моите гости. Елена Поптодорова, бивш посланник на България в Съединените американски щати, вице-президент на Атлантическия клуб и бившият заместник министър на външните работи Милен Киремичев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря, че приехте поканата ни. Първо да започнем с операцията на Израел на Западния бряг. Невиждан мащаб от 20 години насам. За какво става въпрос? Да вкараме и нашите зрители в това напрежение, което периодично ескалира в Близкия изток. А просто става дума за още от същото. ООН са реагирали, прочетох. ООН вчера приеха резолюция, поредна резолюция. Разбирате ли, ние тук имаме една повторяемост. Това на равни или неравни периоди от време върви насам от десетилетия. Тъй като споменахте резолюцията на Съвета за сигурност на ООН, която е единодушно приета, френско предложение, разширява се включително мандата на ЮНИФИЛ. Това са силите на ООН в района. Но първата резолюция, знаете ли кога е? 1978 година. Това е само за да даде илюстрация на зрителите ни колко десетилетия върви тази ескалация на напрежението, която само нараства. Така че тази резолюция, разбира се, необходима, разбира се, навременна, но тя само напомня за безпомощността, ще кажа, в много отношения на Световната организация да намери верните решения. Стигат до някъде. Има граничност. Истината е, че за да можем да говорим за начало на умиротворяване, отново стигаме до споразумение за примирие в Газа. Стигаме отново до големия въпрос за две държави, т.е. връщаме се обратно към корените на проблема. Доколко реалистично е едно примирие в Газа? Доколко реалистично е отново този конфликт, който периодично ескалира, да бъде позициониран отново в някаква рамка и да бъде контролиран с позитивна конотация, го казвам, не с негативна? За съжаление, не е реалистично в момента. Аз съм съгласен, че резолюциите вървят, но без някакъв особен ефект относно целенасочеността на Израел да довърши това, което започна само преди няколко месеца. И в момента, всъщност, пред израелското ръководство открива една не лоша възможност да, затваряйки постепенно единия фронт с Хамас, вижда се, че негови сили, ако не унищожени, са със сигурност намалени и една продължаваща операция в толкова смален регион, какъвто е около пункта Рафак, където има струпано около 1,5 милиона население, ще доведе до още повече негативи за Израел и израелската армия, тъй като между това гъсто селено население, като се крият бойци на Хамас, съответно цивилните жертви ще се увеличават. Вижда се и по какъв начин реагират Съединените щати. Той вече най-вече в лицето на Камала Харис, кандидата за президент на демократите, относно това, което проистича от ивицата Газа. Затова много е удобно в момента за Израел и израелската армия да прехвърли части от ивицата Газа към Западния бряг, както и да се подготви за една доста по-сериозна операция към Хизбула. Хизбула всъщност е основният проблем, който има Израел, така че Западния бряг, да, за последните 20 години не е имало такава операция в 4 града, където има между другото и бежански лагери на палестинци, но главната им цел за мен това е Хизбула. Само да потвърдя, т.е. да подсиля, не да потвърдя, да подсиля това, което казва господин Киремичев. Това, което може би е убегнало на общата публика, защото вниманието беше насочено на 7 октомври към атаката на Хамас върху Точно Израел. Така, да. На 8 октомври, на следващия ден, започна първата размяна на удари на север между Хизбула и Израел. Тогава бяха такива малко, да речем, пинг-понгови удари, докато не стигнахме до днешния момент. Дайте в този ред на мисли да очертаем страните в цялото това напрежение, което ескалира в целия този конфликт в Близкия изток. Ами да кажа, първо може би, че нямаме много ходове. Те са два сценариите. Единият сценарий е
повторение в много по-тежък мащаб на войната от 2006 година. Тя тогава беше около един месец и завърши горе-долу наравно. Не, ако сега се стигне до такава война, която излиза извън граничните райони на двете държави, то тогава тя ще бъде в пъти по-разрушителна, в пъти по-фатална. Другият вариант, това е контролирано, да го наречем така, състояние на ескалацията, което би било по-малко лошия вариант. Но за да се стигне до това, пак казвам, минаваме през евентуално договаряне за примирие. Нужни са два подписа. Подписите на Нетаняху и на лидера на Хамас Синвар. И двамата имат силен интерес да прекъснат войната. Залозите обаче са толкова големи, защото рисковете, техните лични политически рискове, а в случая на Синвар и жизнени за живота му, са толкова високи, че затова тези преговори буксуват. Сега те ще се върнат отново. Вие виждате, че имаме поредица от опити да се водят такива преговори за примирие. Отново ще слязат на експертните нива. Прекрасно е, че там участва шефа на ЦРУ Бил Бърнс. Аз не спирам да използвам публични поводи да го споменавам, включително заради последната му балканска обиколка. Това е, възможно, най-компетентният, най-знаещият човек от американска страна с много дълъг опит в Близки изток. Например, той на нас ни помагаше и за либийските сестрите в Либия. Така че тези разговори сега пак ще продължат. Обаче колко време ще продължи това, колко ще бъде разтегнено във времето, какъв резултат, да. Така че аз с много голямо нежелание ви казвам, чака ни още от същото. Сега, понеже споменахме и Съединените американски щати, искам да ви попитам, има ли някакво ключово влияние САЩ в този конфликт, за да го обвържем с президентската битка в щатите, в Съединените щати. И ако Доналд Тръмп или Камала Харис, просто да разиграем двата сюжета, при победа на единия, при победа на другия, влиянието на Съединените американски щати в този конфликт в Близки изток. Преди да ви отговоря, само още едно изречение да добавя, добавете. Защото, както казах, господин Поптодорова, трябва два подписа, но е важно кой държи ръката с химикалката. Държа химикалката, кой? Се държи от Иран. Иран в момента категорично се превърнаха и в момент беше изтърван момента на тяхното въздържане, се превърнаха от регионална в глобална заплаха за сигурността на световен мащаб. Няма смисъл да изборявам как се развиха хутите. След 8-годишна война с Саудитска Арабия и коалицията, която те бяха сформирали от Близки изток, те излязаха по-силни, по-добре въоръжени. Да не говорим за 200-хилядната армия, която е въоръжена и то с много прецизни ракети. Всъщност там е насочена израелската атака, най-вече на Хизбола. Да не говорим за доставените ракети с кораби на Хамас. Да не говорим за западния бряг. Да не говорим за проиранските милиции в Ирак, т.е. които между другото нападат американски военни бази. Т.е. виждате, че реално Иран е този, който контролира своите пионки и съответно той решава дали да оказва натиск или да говори Иран за примирие. А Иран под влияние на някого ли е или не абсолютно всеки един ход идва от тяхното решение на практика? Иран му беше дадена възможността да се разрасне. И това, между другото, според мен също е грешка на външната политика на Съединените щати, тъй като те определено тръгнаха да търсят по-скоро диалог, а не конфронтация с Иран и възпиране, така да се каже, на Иран. Иран още не е отговорил, само да кажа, на убийството на лидера на Хамас на негова територия. Все още се предвижда той да направи и това. Така че Иран е в момента основната заплаха, не само в региона, но според мен той ще бъде и главоболие на Съединените щати и в предизборната кампания, тъй като отношенията на Съединените щати в подкрепата към Израел, съответно основният опонент на Иран, ще е ключово и в следващите дебати. Добавете накратко, ако има какво. Точно така, и да Иран каза първата фаза приключи успешно. Което беше обещание за нататък, за бъдеще. Въпросът за външното влияние върху решение евентуално на конфликта е много важен. И тук нямаме отново категоричен отговор. Да, разбира се, цялата тази оценка на
лошата, на негативната роля на Иран е вярна. Тук добавяме обаче и Китай, и Русия, от гледна точка на снабдяване с оръжие, на политическа подкрепа, така че имаме вече един фронт на подкрепа и на Хизбола, и на Хамас практически. А другите външни фактори, това са, разбира се, Съединените щати, ще говорим за тях, Египет и Катар. Египет и Катар са слабички. Те не могат да упражнят това външно въздействие, което е необходимо, за да стигнем до дата подписа, за които говорих. Съединените щати в вечерието на изборите си също са, как да кажа, двусмислени. Байден опита да направи на плаха стъпка, когато задържа експорта и изпращането на бомби за Израел, но това фактически нищо не помогна, защото Израел така или иначе осъществи нападението на Трафа, което беше общо взето условието, за да се предостави това допълнително оръжие. Истината е, че и двете кампании, имам предвид и на Камала Харис и на Тръмп, разбира се, те обявяват защита на правото на Израел да осигурява своята собствена сигурност, своята собствена защита. Мисля си, че при президент Тръмп това ще бъде много по-еднозначно, много по-категорично, както беше в вече реализирания негов мандат. Да. Камала Харис съобщава верните изречения, разбира се, но от нея чакаме още повече пълнеж. Дотолкова, доколкото тя... Пълнеж или съдържание? Същото. Да, добре. Съгласих се с редакцията. Да. Пълнеж с съдържание. Договорихме ли се? Да, добре. Дотолкова, доколкото ние все още не сме я чули като главнокомандващ. Ние слушаме по други въпроси, по други теми, които са много важни за Съединените щати. Обаче по най-острите въпроси, които са свързани с ролята на Съединените щати като лидер на света, бъдещия президент е главнокомандващ на въоръжените сили на САЩ, главнокомандващ в НАТО, да, и глобален лидер. Трябва там, още, казвате. Там трябва още. Добре. Финални думи, господин Кремечев. Определено в момента Камала Харис, все още очаква междуто първото и телевизионно интервю. Тя още не е дала такова, откакто започна нейната кампания. Тя беше обявена. Очаква се с огромно интерес, тъй като там ще бъдат зададени и нелесиприятни въпроси. Но наистина, като вице-президент, всъщност експерта по външна политика, човек, който водеше външна политика, беше Байден. Камала Харис няма опита и те първа трябва да доказва, че тя има външно-политически опит. Тръмп го е доказал по времето на своя мандат. Има ли възможност да го докаже? Камала Харис го те първа. Тя, има ли потенциал? Според мен, по-скоро се влияе от настроение. Срещата и с Нетаняху беше по-скоро хладна и дистанцирана, отколкото да прояви пълна подкрепа. Така че тя те първа трябва да се доказва на външно-политическата сцена. Една малка прогноза. Едно изречение, моля ви. Изречение. Тя влезе в тая кампания преди 5 седмици. Остава ти 10 седмици. Нищо време, минимално време. Аз смятам, че тя ще остане в сферата на общите тези, на общите политически заявления, за да не предизвиква реакции, ако навлезе в сюжети, в които не е до край грамотно. Понякога е по-добре човек да замълчи, когато не е подготвен. Въпросът е как в една предизборна кампания, пък липсата на позиции, подробности, детайли, възгледи и виждания за политики ще се отрази. Очакваме това интервю. Между другото, благодаря, че го напомнихте. Днес е. Отделно очакваме и дебатът между Тръмп и Камала Харис. Още спорят за микрофоните. Чакайте да видим. Ние тук винаги сме с открити микрофони, да видим как ще при тях. Така е. И вече развръзката ноември месец ще видим оттам и как това ще повлияе на геополитиката. Уважаеми зрители, поставям